Кариера Християна от Кипър изпълнява песен на Паша Христова. Ако ви е харесала тази смелост и това изпълнение, гласувайте на 17731. Паша Христова е много скъпа за българите и даже много наши певци не се осмеляват да пеят нейните песни. Как се справи кипърското момиче, което вече е наполовин българка, Маги? Нямам, аз нямам какво да кажа. Аз мисля, че всичко се видя, чу на тая сцена. Вярно е, че тя има уникален глас. Вярно е, че влага цялата си емоция вложи цялата си емоция в тая песен. Вярно е също така, че тя е чужденка. За мен това беше най-големият проблем. Дали тя ще може да предаде тая емоция с тези думи, които са на български. Аз мисля, че се справи повече от брилянтно. Публиката, чухте какво се случи с публиката в залата. Няма да я хваля повече. Тя е златна. Благодаря. Много ми се иска да задам един въпрос и на Християна. Колеги, имаме ли време? Не, нямаме време, за съжаление. Окей, гласувайте за Християна на 17 731. Благодарим ти.